Здравейте, Кирил Фенове! През изминалата седмица, на 27 ноември, ни напусна, може би, най-великият български актьор за всички времена, Стефан Данаилов. Той беше на 76 години и остави след себе си над 100 роли в театъра, на малкият и големият екран, една силна политическа кариера и милиони запленени сърца на няколко поколения. Днес ще си поговорим малко за живота и творчеството на този велик българин. Целта ни е да запознаем младото поколение с творчеството на мастъра и по този начин да отдадем почетта, която той заслужава. Той е роден на 9 декември 1942 година. Като до 6 годишна възраст е имал проблеми със здравето, но след това лека по лека почва да изживява и да се наслаждава на едно хубаво детство. Мечтая да стане моряк в гражданския флот, защото морето винаги го е привличал, макар и да няма морска кръв. Майка му Евдокия е от Ловеч, а баща му Ламбо Данаилов е от Родопите. Сестра му Русица Данаилова е с 9 години по-голяма и също е актриса. Първият му сблъсък с изкуството е, когато посещава Народния театър и гледа операта Княз Игор. Така, още тогава, на тази ранна детска възраст, в съзнанието му остава магията от спектакъла. За кратко опитва да намери призванието си в музиката, като ходи на уроци по тромпет и акордеон. Но бързо осъзнава, че това нещо не е за него, а истинското му призвание е киното. Актьорската си кариера той започва на 14 годишна възраст, участвайки в игралния филм «Следите остават». Въпреки пропагандическия сюжет на лентата, изпълнението на младия Ламбо изпъква. Тогава всички му казват, че му предстои бляскава актьорска кариера, без да подозират колко ще бъдат прави. През 1963 година Данаилов е приет в НАТВИС Кръсто Сарафов, тогава в ВИТИС, в класа по актьорско майсторство на професор Стефан Сърчаджиев. След смъртта на професора Данаилов учи при Ментори Андонов и професор Анастас Михайлов. След като завършва през 1966 година, той почва работа в Пловдивския театър. Най-запомнящите се роли обаче той изиграва в София, Народния театър. Преопощава се в Хамлет, Дон Кихот, Алесандро Медичи, за която роля той печели Аскер. Първите по-сериозни роли в киното той изиграва в филмите «Понеделник сутрин», «Морето» и «Здъх на Бадеми». Популярността му идва още след участието във филма «Първият куриер», но става много по-голяма след появата на телевизионния екран на сериала «На всеки километър». Новата работа е трудна за младия актьор. На първо място снимките за телевизия са в доста по-кратки срокове и той няма толкова време за подготовка, както при филмите. В различните епизоди на сериала Стефан Данаилов трябва влиза и в различни роли, коя от коя по-интересна. Веднъж той е дипломат. В следващия епизод той е професионален крадец, който влиза в затвора, за да унищожава провокаторите, а в един епизод дори и царски офицер. За известен период от време Стефан Данаилов се отказва от театъра и се насочва само единствено към киното. Но през 1973 година той отново се присъединява в театъра на трупата на българската армия. Неговата популярност излиза извън границите на страната, още в социалистическата епоха, като международната критика му дава ласкави оценки. Данаилов се превръща в едно от най-разпознаваемите лица на европейското кино, като веднага му се лепва и прякора българският Ален Делон. Каквото и да кажем за гения на Стефан Данаилов, кинофенове ще бъде малко. Той се е снимал в над 80 филма, като е печелил множество национални театрални и филмови награди. От 1988 година е преподавател по актьорско майсторство в НАТВИС, като за периода между 96-та и 99-та е доцент. Неговите студенти го познават като мастъра, като известен с това, че той се отнася към тях като със свои деца. Стефан Данаилов участва и в политиката, като министър на културата на България за периода 2005-2009 година. През 2010 година взима участие в първият по-успешен съвременен телевизионен сериал «Стъклен дом». Впоследствие участва и в друга продукция на BTV «Фамилията». Стефан Данаилов играе до последните си дни, взимайки участие в филма «Завръщане», който излезе преди малко повече от месец. Това беше видеото за днес, кинофенове. Не беше от типичните ни видеа, в които основната ни цел е да ви забавляваме и да ви разсейваме от лошите неща навън. По-скоро си поставихме за цел да ви покажем какъв велик актьор сме имали. Актьор от световна величина, с когото трябва да се гордеем. Ще се радваме, ако някои от вас се позаинтересуват и дори си пуснат част от филмите на мастъра. Ние сигурно ще го правим, когато се натъжим и се сетим, че Стефан Данаилов вече не е на този свят. Но той може да не е тук, но наследството му ще остане за него. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря с
смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда.